И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Леониус. Сега ще оцеляваме в Майнкрафт в синглплеер. Света се казва Minecraft Explorer, където ще експлорваме светове, баями, неща, работа. Все още е вечер. И да продължаваме да копаем. Така. Чувам скелет някъде и това не ми харесва. Събрах доста кул. Има скелети. Сигурно някъде върху мене излизам ще ме приби. Както е, да започвам да си убим време. Каска, супер. Така. Това го направите, иначе чаква това нещо. Да продължаваме. Вече ми трябва толкова много камък, няма. Ще ми се чака да продължавам. Вече това има голяма бързина, не? Тук съм забрал кол. Вярно, добре, че го спасва тук. Тук имаше кол за събрание. И не го бях събрал. Както и да е. Сега ще се пробвам в YouTube да кача. Ако не стане, ще качвам в Webbox. Така ще е. Точно върху мен има някакво зомби. Или се намирам някъде близо до пещера. Това е близо пак тук вярно. Ще видим сега. Така. Сега очаквам или да падна в пещера, или да изкопая до нея. Социална звъжи. Сигурно тук някъде се намира тази пещера. Някакво съобщение. Няма ната. Не, ще продължаваме нещо. Това е дребна грешка. Щех сега да сложим тук факли, да не стане нещо да се появи с неделица и да стане нещо лошо. Дано да става ден вънка, защото не се чака в тази дупка вече. Ако виждате левела, той е 10. Ако не за тези хората, които не знаят, тук се намира левела. Това е първият клип и извините ако смънкам под носа. Другите са най-силни тук някъде. Това напред, ако му се излезе нещо. Тук има още такова, не съм го видял. Как си помислих, че ще влезна вътре в тази дупка. Да, близо съм до някаква с пещера. И сигурно съм много наблизо, защото чувам, че има и крави, пък кравите не знам. Може да съм някъде близо до вънка. Пещери, чудо, колкото стане, значи взимаме лопатата. Така, да, вече да е ден.
И почва се разсъмва. Това значи да излизне. Дано да не напай. Там виждам някакво бомби. И ето тук до него или това е скелет, или е крипър. Започвай да гориш там. И скелета започна. Не, това е зомби. Ага, тук има едно крипърче. Не, това е дръжката на някакви лица. Така, прибрахме се. Успешно. И сега ще трябва да направим трапдор 4. За да мога да се затворя пещерата. Всъщност аз трябва да направя така. Така. 2 на 2 и да. Така ще е. Така. Само така ще го запиша, защото ставим на пещерата. Излизам си, но някак да излизам. Значи така ще е. И надолу мината на това. Сега ще идем малко да експлорнем. Тогава да добре да кажа, че тук гръмна един крипър. Направо стана екстра. Така, тук виждам, че има още една мина. Тук чувам, че има скелетче. Нещо се хлопа. Да! Ако вие не виждате, той тъпно се изкри. Сега ще се доближам. Видите ли го сега? И паяк има. Трябва да бягам. Ауч, не, бягай. Той ме обстрелва от всякъде. Ето го е мазня маймуна. Се изкачи от там, може да скочи отгоре. Не знам, може да ме види. Няма да разхвам. По-добре се махнем от тук. Аз мога един колко бе? Трябваше да го направя на бунинг, да може да се живее нещата. Сега, лошото е, че май се изгубих. Не, ето го взрива, да. И тук сме. Значи, трябва да взема дървата. Аз нямам дърва. Бахти. Имам стрели пък. Нямам лук за тях. Значи, кола го слагам тук. Имам близо 2 стака. Ще трябва на браза и да вървим за дърво. И сигурно ще се добавим тук. Другия епизод ще продължим. Това бях аз, Леониус, и в Minecraft Explorer ще експлорваме много неща. До нови срещи. Чао!